Аха! Какво ново, котенце? Марти, на коя фаза сме? Фаза 3. Извинение. Да. О, съжаляваме много. Извинението се приема. Търку! Марти, забрави фаза 2! Не ги нахокахме! Не съм виновен. Аз само следвам лидера. Сега! В момента съм заед малко. Дръпни шалтера! Добре, де. Какво по дяволите става? Yo, tell me what you want, what you really, really want. Oh, tell me what you want, what you really, really want. I wanna. Какви ги вършите? Хайде! О, не! Прътнаха ключа. И сега какво? Добре, отдръпнете се назад. Аз ще се справя. Или не. Поне остави лика си за спомен. Какво стана? Къде сме? Какво е това? Викаме и луксозен модел бронирана машина. Приятно пътуване! Раз, момчета! Кowalski, кажи на шимпанзетата да чакат със супер самолета на мястото за среща. Хотел Амбасадор. Дайте газ! Вуаля! Жираф на 12 часа. Ей, имаме опашка! Папараци! Газ на дупка, редник! Не ме снимайте, моля ви! Здравейте! Аз съм тук! Моля ви! Край на снимките! Калитър! Време до пристигане! 2 минути, 33 секунди, сър. На бойни позиции! Ей, чакай! Кой ще кара? Връщай се! В червено! Няма шофьор! Стига си се, Вайкъл, казарче! Грабай волана! Умаш ли се? Не шофирам, от Ню Йорк съм! Братни ми с Дейзи. Молодяли, зебрите не карат коли, само хората и пингвините могат! Какво са тия копчета? Браво на те, Фраиран! Онази лудата ни настига! Нашият омега-3 ще ги подхлъзне! Редник, активен! На срещното си, Марти! Вика ми Марти О Андрети! Не, половоднико Андрети! Без съвети от задната седалка! Аз съм на предната седалка и искам волана. Дай ми Не го! може! Обичам си го! Питата не са предвидени за О, това! ей! Вече е късно ти Не ме гледай! Не ме гледай като спорим! Гледай си пътя! Небрежно! Небрежно! Ей, полицай! Има ли проблем? Здравей! Внимавай! Трябва ни още мощ! Време е да пуснем неутронния реактор на Ковалски. Това е неутронен реактор? Неутронен! Тя е на покрива! Той не е готов. Контролните плати трябва да се калиброват и не питайте за урана 238. Добре! Добре, Марти! Откъсна се! Може да понамалиш малко! Бога! Няма спирачки! О, нима! Добра работа, войниче! Бягайте от тук! Сиво! Къде тръгнахте всички?
Моята лекарства, маймуна!